Карамелчи, ще излизаме ли навън, бебенко? Олили, олили! Днеска е страшно мрачно и е някакъв студ. Зависимо от времето, прекарваме с карамелката 10 минути навънка. Карамелка? Карамелка? Милото ми котенко. Косата ми, не знам какво се случва с нея. Често закусвам 2 яйца и 150 грама белтък с две пълнозрънен хляб или овесени ядки. Време е за скинкер.